Защо ми липсва училището? На мен ми липсва училището, защото беше много забавно. Играех си с приятелите си и се забавлявах. Госпожата също ни учеше на много интересни и забавни неща. Забавляваше ни. Тогава ученето беше много интересно и забавно. Затова ми липсва училището. Моето училище е 125-то село Боян Пенев. Училището е едно, няма друго като него. Сега, когато съм си вкъщи, ми липсва ужасно. Липсват ми се учениците, часовете, двора, но най-вече госпожа Тасева. Нямам търпение пак да се върна на училище. Здравейте! Аз съм ученик от първи В клас, 125-то училище. Липсва ми училището, защото не мога да се виждам с приятелите ми и госпожите, липсват ми игрите на двора и тичането и се надявам скоро да се видим всички заедно в училище. Аз съм Александър Новев от 125-то Боян Пенев, втори В клас. И ми липсва училището, защото не мога да виждам своите учители, своите приятели, не може да учим и да се забавляваме. Много искам да се върнем в училище. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче расна, в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Иван Вазов. Липсва ми смехът на децата в играта. Липсва ми гласът на госпожата. Честит празник на всички учители и ученици от 125-то училище. Бъдете здрави! Защо ми липсва училището? Училището ми липсва, защото то ми е като втори дом, а госпожата като втора майка. Те ни учат толкова добре, че никой друг не може да го направи. Липсват ми са учениците и приятелите, защото ние се забавляваме, играем и учим. Искам най-после да изляза от вкъщи и да отида на училище. Аз съм София Костова, от втори... Защо ми липсва училището? Училището ми липсва, защото в него имам приятели. С тях се забавляваме и учим нещата по интересен начин. И ставаме все по-умни и по-умни, за да се справяме в живота. Също така, моите съученици и госпожа Тасова много ми липсват и вече искам да тръгнем на училище, за да ги видя. Училището ми липсва, затова реших да напиша стихотворение, което се казва очакване. През нарастващите априлски дни всеки в дома си ще стои. Стига вече карантина, идва краят на учебната година. Начина си за последно да поседна и в учебника си да погледна. На въпроса на госпожа Горанова да отговоря и в клас да седя без много да бърборя. И ето идва май с песен. Месец жадуван и чудесен. Глъчка в двора на училището ни звучи. Започват ученето и безгрижните игри. Гарнирани са дружески закачки, а понякога и със сръдни. Но е хубаво, нали?